Така. И през деня съм се, нормален човек съм се. Не мога да ме познаеш. Къде ходиш през деня? Отивам тук, там, някой фаск събирам. Сам ли ходиш? Сам ли ходиш? Този бизнес сам го ръководя. Моето реон не дам много Я да разкажи за родата. Родата, четирима рода сме, 13 цигана, което патрони само. Жените няма да ги преброявам, то вече не знам колко са. Да. Те на Пешо имат 3 жени, Стоян има 2 братя, то много отиват. Да. М, Къде работят? в код намерят, батко. Код намерят, това работят. А какво намират? Копаят септични ями, чистват, чистят тапет свалят. На Какво да кои, ти кажа? на кои тапетите свалят? Който намерят, бе, батко, който ти викаш, ги идват, свалят тапетите. А жена ти как се Абе. казва? Йордан. О, боже, ще умра тази вечер. А мъжът ти? Аз съм главата в къщата. Аз съм петела. Как се казваш? Аз се казвам Мимин. Как? Кажи жена ми Йордан. Мимин. Колко Имаме- деца каза, че имаш? Тричленно семейство сме. Имаме двама разбрахме пари. С мъжа ми купихме апартмент. Да. Една вечер звънеца звъни, вратата чука. Отварям нинджа. И без да каже нито с карата сме били 2 шамара с крак и един на детето в гранатчен кош. От утрната в нас хвърчам 20-30 метра. Казвам ти честно. Това е акция било на НСБОП. Отварям нинджа. Така. Би ми 2 шамара с крак, като ми удари. Направо... Лоши спомен. Ужас. Ужас, ти казвам. И как се съживи? М. Трудно ли беше? Шотландия, значи тогава отивах в Белгия отивах. Чакай, Белгия отивах тогава. Малини събрах. Кой събира? Аз бе, кой събра? Аз събрах. Така. Да. Значи, ще те помоля да се фокусираш върху мене и да се абстрахираш от цялата ситуация, да ми слушаш внимателно, когато ти говоря. Слушам те. Да. Значи, какъв ти беше въпрос, че забравих сам? Просто снимки. Мисля, от работата мисля много работи и не мога да се сещам. Сбягвам якъла. Просто снимки. Като маймун съм 5 минути. Кой тръгва? Значи, Йордан, като ти официално на работа, Да. са го фанали и като са го ибали, ама ти казвам ибали. Ма що? И бием се на хората. И ти казвам, после цяла седмица не съм ибал. Цяло. Фокус. Да ти казвам колко деца имам. Колко? 13. Що? Ахмед, чайто Йордан, жена ми, Мимин, то Мимин сама. Абе, късно сме ги на кой доди. Така? Един Стоян момент, що се сетих Стоян да го кръствам, не знам, ама. Не те ли е някак си страх, че ще изгубиш бройката? С бройката съм сгубил давна, ама обаче детските ги не ги изгубвам, взимам ги всеки месец. Детските ли? Парите ги знам. Да, парата от помощите. Сериозно? Помощите, голями помощи взимам аз. От помощи живеем. От деца живеем. Колко пъти? Правим деца. Та са ешето през 3 месеца бременна. Ма от тебе ли? Колко пъти? Кой доди, бе? Няма проблеми, аз да взимам парите. Парите да взимам, няма проблеми.
Парите те взимаш, това е най-важното. Точно така, точно така. Разбрал съм пари, на каруцата съм сложил седалка, Рикардо седалка съм сложил в каруцата. 3 пъти я кадаха, аз намирам я после. Знам кой е такъв в мафата. Да. Намирам седалката и взимам си така. И срам ли те беше от тях? Много. Общо тя не искам да ти пращам една снимка. Чакай сега сети. Не съм ти разправил, аз съм едно БМВ. Аз едно време БМВ-та имах само. Само. Ето. Това БМВ го продадох. Аз не го продавах на хората. Може да съм те разказал, може да не съм, забрал съм. Това БМВ. Значи аз даже не го продавам. Разбираме се така. Аз тази кола не я карам вече. И момчето идва с друга кола да правим бартер. И ми казва, дай да я взема, да се прибра с нея. И утре ще дойда да прехвърлим. И аз гледам така, си към тази кола, бал се майка, то ако няма вземе, няма кой да я вземе, брат. Няма никакъв интерес към тази кола, разбираш? Давам му я, викам, какво ще става. Този взима колата, пича. И след може би около 4 часа се забива в едно дърво. Само искам да видиш снимка на колата. Ето ти снимка на колата. След 4 часа се забива. И на следващия ден идва да я прехвърлим, викам, бе, какво стана, що стана. Този в 11 секунди чакам за търси, като почне да ми пашва снимки. Едното момче в кома, 2 седмици, щяха да ма съдят. Малко остана, брат. Ако беше умрял, сега да изгоря. Ето това беше моето БМВ. Виж тук. Напротив, така се удрали в средата са го. Брат, тази кола, човек, 4 часа след като им я давам, брат. Направо майка и баха, човек. Ужас. Значи, човек, приятелката му, жена му бременна и кара колата. И спират ТСРС-а, това, което държи колата стабилна. Спират го и тя дала газ по някакъв булевард и колата се унася, брат. Защото тя колко дни са, брат, БМВ те викат, душа има, такова, глас има, душа няма, ама не е баща, брат, вървят се колите. И таз си вървеш, човек, и задница се унася и се удрят на дърво. Даже го имаше по габровските новини. Да. И се забиват дървото, брат, колата, точно, значи на тази снимка съм ти пратил, тази задната врата, където точно там е седяло момчето, а по принцип имало проблеми с главата. И точно тази част на главата си поема едно дърво посреща, колата точно там е скъсана между другото. Ако приближи снимката малко, ще видиш. Не? Да, виждам как е блъсната, ето. Да, даже има тук видео, продаване на някакъв човек и въпреки всичко запала главата. А те двама ли бяха? 3 човека са в колата. 3? 3 като са бъска, да. Оле, май гад! И какво? Как приличат? Е така. Човек, аз имам снимки на тях. Ама... Оплашени ли са? Какво оплашени, брат? Те не знаят какво става. Брат, внимание, ужас. Не знаят какво става? Човек. Брат, те са полуживи, полумрели. О май гад, не знаят какво става? Брат, тази кола 6 месеца или даже повече 6 месеца сяла в Кат Габрово и ми я дават, нали, те си я прибират такива, ще продават на тези момчета и пали я форсира. 6 месеца, повече 6 месеца стояла, обаче пак запава човек. И вика брум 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 брум. А ти доволен ли беше? Аз ако бях човек, нещо ще направя такова, ако бяха върнали ми. Това да запаля. Да Да дам един преказ. Да дам един прекасаж, брат, докато не гръмне двигателя. Аз какво да съм доволен, човек? Съсипах хубавата кола, човек. Колата беше много хубава, човек. Вървеше си, имаше хубави джанти, човек, имаше много хубава фацата с кола, човек. Беше много яка. Много прилична кола. За E46 беше много хубава, човек. Тъмни джамове, джанти, ниска, бръмчеше, прочеше, гърмеше, трещеше. Аз така карал съм на сума си време, човек. Колко време е Ама карал? мен... колко време? 20 дена. 20 дена. Еми, брат, аз слагам 50 лева бензин, брат, 300 км. Даже толкова 30 км, мен така спомням, че бензина беше 2,20, аз съм на 30 км с 50 лева. Обаче аз карах тези 30 км ги прави брат за 3 дена. Разбираш ли? И ми върши многото и нещо като разход. И тя почна, там имаш някакви неща да прави. Кажи за братята, Нищо няма да те казвам, ще отивам да лягам да спи. Кажи за братята. Брат, тя един работи в Германията, другия
паднати наш пенсионер. И третото ми брат, сестра ми, него какво стана? Отиде той в Германията да работи. Да. Сгуби се някъде, не съм я чул. Обаче този Германия, дето тия, не праща пари. Така Той ли? не остана, не праща пари. Много лошо постъпва. Колко лошо? С Бил Гейтс ли се събра, какво стана? Много ли забогатя паранда? Оле. Хубаво. Обаче ще нещо остане, ще да сляга с. Thank you.